Преди път и почнах да лозегам, да долу изгледам. И става палка, штакче, па ето. Сменям ще сменям, тя е да купеш. Ай, кой ще няма по... Трябва да изкараш това, да го откачиш, да пуснеш в кофричката, да опреш чипарето. Затвори. Раздърпах да лягнеш. Не можаха. Любо, това го мога само аз питай го Тодор, как съм го сплитал Знаеш чипарета. какво е? И му казва, така се лекуват нерви. Викам, копаеш виж. Той вика, чипарето е така. Ама рибата върви. Викам ти, Пускаш, ваеш. Що ще му го разпиташ? Днеска фърляме за заргана. Викам, И ми прави, изхвърляме, нали, кордата ми изхвърля, защото беше много корда, изхвърля един тумбак и го оплита. И той вика, аз отделям беше го оправя. Докато беше рибата, аз поне другите ги забравих да беше. И ще ми стоиш как тя рибата аут-пап, за да тя за половин час. Мармодонски. Но в смисъл, че вкъщи го оправям. Там на място не е. Тиха казва. Не получил 4 пъти, но не е Смачка. Неговия работник там ваним риба и Така забравя. Руски неща. Кой беше? Момченци, Кой момиченци. беше казал? Това съм аз. Момиче, това си ти. Айде, момчета. Така го правиш. Айде, вие една водка по се паши. Кой да Вандя. С един приятел. Приятелите докара? Добре. Казахте... Само тебе се. Обаче кача оферти, ще платят таксито, бързито, да. Удара. Модератор и администраторска. Видя ли сега модератор? Ако имаш Зора, аз те отстъпвам моите. Не. Голяма душа. Аз искам да разбера кой измисли тактика и техника за лов на кая. Аре, Аз съм, аз. Киро ги измисли. Това е тази тактика, не мога да разбера. Ако имаш техника, предлагаш Техника, да. Кой е важно да имаш, кажи? Техника. Ами, ето бе. Вика на Олиза. Техника, мой инженер. Той вика, едно-две, че ми обръща врата на лодката. Фаща един сафрит. И да къде снима. Така. Кой ще го прави сега този скокъл? В фотката. Той ще го сложи на сенджера. Под капака на това, на двигателя ще го сложиш, ли? На махойка. Ще го залепи. Ще го залепи на това опътнение. Държиш ли го, че не мога да заради... Айде, ти можеш. Чакам да заради... Няма да си пъм повече бера. Не, сладкайцата не може да заради, бе, човек. Чакай 5 минути, бега. Без сладкайцата какво ще изради сега? Дигни малко нагоре сега. Малко назад на фокус да излезе. Дръж така. Той за къде ли ще го кара? Добре. Да ти басът. Да, ти за какво е? Ти го багат. Да забавиш малко. И сега кой ще го правиш? Път къде ще го слагиш? Кажи го как. Казвай ти го пъка, ти му отгорите. Той клип снима изграден са прави на лука. Абе, как ме нареди, брат? Много се нареди.